Телевизия Европа, гледате предаването Свободна зона. Има ли нужда от интелектуална алтернатива на управлението? Това е тема за разговор, ще си кажете, това е за разговор с политик. Но когато става дума за разговор с човек, който е разпознаваем преди всичко и най-вече като издател и като невероятен познавач на световна и българска литература, какъвто е Манол Пейков, и си изградите такава представа за него, сигурно ще бъде доста трудно и ще изисква време да съберете два образа. Единия на този брилянтен интелектуалец и издател, и втория на човек, който се занимава с политика, доколкото той е член на националното ръководство на партията Да, България, с лидер Христо Иванов. Нали така? Така. Няма или има противоречие между това да се занимава човек с издателска дейност, да познава толкова добре литературата и едновременно с това да е част от опита на една от българските партии да прави политика? Значи, Жоро, за жалост, живеем време, в което нямаме избор. Човек трябва да вземе позиция. Да стоиш отстрани, да гледаш мача, да плюеш съдията за това, че е отсъдил грешно, е лесно. Но в един момент човек си дава сметка, че от него има нужда на терена. Най-малко има нужда да вземе страна. За мен членството ми в Да, България е вземане на страна. Да, обаче ти си човек не на словото просто, а на детайлните дантелени дори образи, изработени чрез слово. Това е голямата световна литература. Радвам се, че така ме възприемаш. Значи, това е така. Значи, първо избора и усета към издателска дейност, към книги, към писано слово. И от тази гледна точка, с какво човек на словото може да бъде полезен на политика, и то специфично изразявана през партия като Да, България? Да, България за мен е платформа. Тя не се вписва в стандартните ни разбирания за политика и за партия, по простата причина, че за нас през последните години, особено последните 10-15, думата политика е в известен смисъл мръсна дума. Хората казват, защо се заместваш в политиката? В Древна Гърция се смятало за задължение на всеки уважаващ себе си гражданин да се занимава с политика. Политическото е било неразривно свързано с гражданското, с гражданската позиция. За мен това ми съучастие в Да, България е изразяване на моята активна гражданска позиция. А живеем във време и в страна, в която човек трябва да заявява ясно и открито гражданската си позиция, без значение какво му коства, защото често му коства. Хората припознават в някои мои изявления, публични, защото съм публична личност, припознават политическа линия, а такава няма. Причината да съм точно в Да, България е, че тя не е партия, която налага на своите съмишленици и на членуващите в нея политическа линия. Тоест не можем да кажем, започвайки от най-простата формула, не можем да кажем, че Да, България е лява, дясна или каквато и да е партия, а тя е партия, събираща идеи на граждани. Така е. Многопосочна, многоидейна партия. Знаеш каква е основната платформа на Да, България. Тя беше ясно заявена на предишните избори. Борба срещу корупцията и много ясно е заявено, че
Не се ли преборим с корупцията в България? Няма никакво значение леви ли сме или десни, по убеждения. По тази причина, да, България е доста широка платформа. Тя всъщност обединява доста различни хора. Някои са изявено дясни, някои са изявено леви, някои са центристи. Но в този политически спектър трудно може да я ситуираш. Не мисля, че би било справедливо към голяма част от членовете да ги поставиш в единия джоб или в другия. Да, обаче, и то без да бъде строго партийно като подход, дори борбата срещу корупцията може да бъде описвана и обяснявана с тези спектри в идейното пространство. Може. Един модел на борба срещу корупцията е десния подход, друг модел е левия подход, трети модел е центристския подход. Второ. Едно е да има борба срещу корупцията като реално съществуващо явление, друго е да говорим за корупцията като социален феномен, изграден от социален език и социална митология. Тогава също имаме такива подходи, ляв, десен, центристки. Срещу кое ниво на корупцията иска да се бори да България? И как да се бори, когато обединява различен спектър от идеи, което не позволява да бъде избран един от възможните подходи? Ами, първо, самата идея за ляво и дясно в България е странна, тя е малко сбъркана. Защо? Защото тя почива на клишета, които са изкривени спрямо реалните класически схващания за понятието дясно и ляво. Знаеш, на Запад се смята, че като цяло десните са по-скоро реакционни, повечето интелектуалци... Това е марксистка интерпретация. Повечето интелектуалци през 20 век винаги са били леви. Повечето интелектуалци в България са десни, защото в известен смисъл лявото, в вида в който то съществува в България, ти имаш един гост, аз случайно, понеже дойдох по-рано, успях да изслушам част от разговора ви, и говорихте за българското така наречено ляво. За мен това не е истинско ляво. То по-скоро затваря кръга на дясното. За мен, от моя гледна точка, защото аз съм ляв човек като чувствителност и като светоусещане. Аз съм човек, който вярва в социалната държава. Това е лява идея. Но не смятам, че БСП е единствената сериозно ситуирана в политическото ни пространство лява сила, аз изобщо не смятам, че те са леви. Да, би позицията им за Истанбулската конвенция да е лява, да не би позицията им за 10% плосък данък да е лява. Всички другото, леви... Да, България просто... има ли позиция за Истанбулската конвенция? Има. Каква? Твърдо за подписването им. Твърдо запад. Да. Тоест, можем да припознаем по това, да, България в кой спектър от настроения? Социална държава, лява, ляво-либерална? Ами, там е работата, че много трудно... Да, България много трудно подлежи на ситуиране в този спектър, както вече казах. И не трябва през изразяването на позиция да се опитваме да клишираме една партия като лява или дясна. Това не е важно. Важното е... Нали трябва да бъде ориентир. Светофар. Зелено пресичаш. Жълто внимаваш, червено спираш. Така е, но в крайна избори. Сметка... Ляво, дясно, зелено. Но в крайна сметка, Жоро, лявото и дясното са по-скоро... това са джобове, в които ние за удобство на собствения си ум поставяме различни политически сили. То идва от древен Рим, когато отдясно са стояли верните хора, а отляво, дори на латински, думата за ляво синистра в английски език е възприета като нещо зло, грубовно. Тоест, семантиката е същата на думата. Лявото винаги се е смятало за... никога не е било равнопоставено на дясното. От дясното са били привилегированите, от лявата страна са били тия, които стоят на по-ниско ниво. Тоест, това има дори такава
хилядолетна семантика имат тези понятия, които ние ги привнасяме променливо, по особен начин, да, привнасяме ги променливо по особен начин в нашата съвременна реалност, но остава си парадокса, че българското ляво и дясно, като възприемане, противостоят на европейското ляво и дясно и в известен смисъл са техни огледални образи. Това, което представлява дясното като надежда за българския прогресивен човек, е в известен смисъл, в исторически план, лявото на Запад. Ако погледнеш всички, говорихме преди малко за Бразилия, всички латиноамерикански писатели, интелектуалци, нали, са левичари. По простата причина, че там има традиция на десни фашистски режими. То е така. В България обратно има традиция на лява диктатура и по тая причина прогресивните хора бягат в дясно. С други думи, да самообявиш себе си като ляв, автоматично ти слага някакъв етикет. Той е ляв, само че в България лявото да, България, е обаче, тъмно, мътно, сиво пространство. Модел, по този модел, по който описвате да, България, тя носи в недрата си всъщност потенциала за нещо много страшно. Обезсмислянето на партиите. Един особен постмодерен синоним на периода след 1934 година, след Кимон Георгиев. Аз мисля, че да, България е по-скоро следствие на това, че Иван Кръстев го каза в един свой скорошен текст, на това, значи българското политическо пространство се самообезмисли. Реално, ние в нашето политическо пространство, лявото и дясното, първо нямат смисъла, който обикновено влагаме в тях, и второ, те действат в съзаклятие. Ти виждаш какво се случва в парламента. За твърде много неща има предварителни договорки между ляво и дясно. Тоест, стремежа в българското политическо пространство е преди всичко запазване на съществуващото статукво. И на десните, и на левите, и на центристите, ако изобщо има такива, не знам, Обединените патриоти къде се ситуират, нали? Не искам и да се опитвам да ги ситуирам, защото за мен те са една парадоксална, крайно реакционна партия, но реално има едно... на всички им е удобно място тук, където са разположени. Съотношението на силите ги удовлетворява. Това, и реално те не искат да има промяна на статуквото. Да, България преди всичко се бори с това статукво. Виждаш, съдебна реформа, това е нещото, което обединява в известен смисъл българския народ. Но това пак има политическите подходи. Сили категорично... Едно е от дясно, друго е от ляво. Едно е съдебна реформа с главен така прокурор в изпълнителната власт, Жоро, но друго е еди какво си. Ако ти се ситуираш дясно или вляво, ти автоматично затваряш вратата на прогресивно мислищите хора, които вярват, че на България на първо място е нужна съдебна реформа и след това е нужно да дискутираме по ляв или по десен защо начин. Защо да е нужна съдебна реформа всъщност на България? Защо трябва да вярват, че е нужна съдебна реформа? Това е нонсенс. Вярата е емоционална категория. Съдебната реформа е нещо строго научно-прагматично. То е функционално зависимо и проистичащо от друга логика, а не от вярата. Ако човек е беден и живее в поляризирано общество, щага брига съдебната реформа. Навлизаме в онтологичен спор, който случай е неуместен. Аз мисля, че като казвам вярват, означава хора, които подкрепят съдебната реформа като единствен изход от съществуващата в момента ситуация в България. Че какъв ще е единствен? Съдебната реформа и единствен изход също е нонсенс. Съдебната реформа е процес. Единствеността на каквото и да е, включително и на изхода, е константност. В кой момент от съдебната реформа ще достигнем единствен изход? Значи, по принцип, обществените процеси, Жоро, са процес. Еми да, а единственият изход процеси. Кога възниква? Кога става единствен изход? Не говорим за... Ти пак отправиш нещата към... Я да върнем към много по-ясния образ на България, защото някога България да, е била по-ясна. Преди да затворим темата, аз искам да имам последната дума. Може и да не е добре, последна, но добре. Искам да кажа това какво мисля. Това е стария спор Лилов... Желев, преди да затворим страницата, нека да я прочетем. За мен съдебната реформа е фундаментална, защото в устоите на демократичната държава съществува съдебната система като балансьор за политическите крайности и за злоупотребата с политическа позиция.
Злоупотреба с власт се нарича. България злоупотребата с власт е повсеместна и поради липсващо гражданско общество няма онази трета сила, която да я балансира. Медиите като четвърта сила също почти изчезнаха. Знаеш, България е на 108-о място по свобода на медиите. Така че сме в ситуация, в която ти нямаш балансьор в това общество. Политиците реформа... могат да вършат безнаказано... Какво значи съдебна реформа, без да е посочен модела на съдебна система, как изглежда, как е позициониран, да как функционира, как ще е посочен. Еми как? Докато беше правосъден министър Христо Иванов, какво се опита? Какво се опита? Който по стечение на обстоятелствата в момента е лидер на партията. И какво се опита да направи Христо Иванов и какво всъщност обяснява Христо Иванов? Опита се да направи първите стъпки. Към какво? Към точно това. Към кое? Към независимост на съдебната власт. Как изглежда това? Като конституционен модел. Тук навлизаме вече в чисто технологични... Това е важното. Материалното измерение на това. Материалното измерение, за това трябва да говорят експертите. Значи, принципно, в момента съдебната власт е зависима от политиците. Силно зависима. А кога става независима? Като в Румъния. Когато става потенциално възможен, как се казва, конвент. Тогава? Потенциална заплаха да се стигне в противоположната крайност винаги има. Но трябва да се търси баланс. България не просто не е намерен баланс, просто пределно ясно е, че съдебната власт е зависима от политиците. Майто виж, главният прокурор как да стане независим? Или трябва да стане зависим, или е прекалено независим? Какъв е той в момента? Според тебе, кое от двете е за предпочитане? Не. Кое е за предпочитане? В момента да състоянието бъде прекалено независим или да бъде... Ето има идеи да бъде част от изпълнителната власт, главния прокурор. Как гледате на не, това? Не, кажи ми за тебе, в момента зависим ли е или не? Ми не е зависим. Не мислиш, че е? Ми не мисля, че е зависим, защото той няма как да бъде сменен конституционно, той има пълен 7-годишен мандат и ако е зависим, от какво е зависим като легитимна институция в държавата и като закон? Влизаме в специфика и в теми. Значи, 95-та година... За това, Жоро, ти не си в Да, България, пък аз съм, може би, защото ти не смяташ, че е зависим. Аз съм човек, който помни. 95-та година БСП прави пленум при Жан Виденов с идея как да смъкне малко степента на независимост на главния прокурор, защото тогава беше конфликт главен прокурор-премиер. При Костов пак имаше конфликт главен прокурор-премиер. Еми успяха да я смъкнат тази степен на независимост и то до степен на пълна зависимост. Не, не можаха. Защото това не е направено като конституционна промяна. Обвързаностите са публична тайна. Обвързаностите на публична тайна значи митология. Как се доказва обвързаност? Как се доказва с... Ако трябва в съд да докажеш зависимост, как го доказваш? Доказва се с факти и с документи. Имаме ли такива факти и документи? Ами има, да. Къде са? Що не са ги извадили? Проблема не е с това, че не са ги извадили, а с това, че чувствителността на българския народ е притъпена. Изключително притъпена. Като е притъпена, защо тогава смяташ, че вярва... Виж какво става в съдебния съвет, виж какво става в Софийски градски съд. Ако е притъпена чувствителността на българите, тогава откъде правим разсъждението, че хората вярват в смисъла от съдебна реформа? След като ако вярваха, трябваше да приемат факти. Жоро, вие казвате притъпена чувствителност. Чакай да превъртим малко лентата. Значи Да, България на последните избори взе малко под 3%. Ако хората вярваха в тази кауза, тя ще да вземе 30% или значи 70%. Очевидно е, че сме малцинство. За сега. Не малцинство, а под чертата. И имаме много работа за вършене. Леле, горката капка Касабова. Толкова интересен образ на България през границата. Да, той е литературен обаче. Литературен. А този Дмитрий Ферхюст, белгиец, който развива български сюжет. Това е невероятно. Това трябва да кънти и хората да ги четат тия неща. Защото границата, това е ясният образ на ограничението на свободата някога. А животът, гледан отдолу, това е един български сюжет, който също, впрочем, има нишка времето на несвобода.
Да, много неща имам да кажа за тия книги, макар че е малко твърда връзката с предишната тема. Еми то Цепелина Хинденбург каца твърдо. Лети, лети и ако не се взриви и запали, каца, сблъскахме се с земята. Но доколкото и двете книги са свързани с България, с историята и преди и след девети, онова, което ни е привърнало в хората, в които сме в момента, и с което трябва да застанем лице в лице. И в момента в това студио ние се опитваме да го направим, въпреки че сме на различни позиции. Ние не сме лице в лице в това студио, защото мислим и знаем за какво говорим. Ние сме в свободна зона. Не, аз говоря а не да застанем лице в лице с това, там е ужасно. Това, в което ние сме се превърнали. А, ти отново метафоризираш, нали? Да, говоря да застанем лице в лице с самите себе си и с състоянието на българското общество. Димитър Ферхилст е уникална възможност да видим себе си през очите на другия, през очите на Запада, през очите на един превъзходен писател. Димитър Ферхилст е многократно награждаван, един от най-популярните, най-награждаваните и най-купуваните фламандскоязични, това включва Холандия и северната част от Белгия, автори. Той специално е фламандец, живее в Белгия и е белгиец. Мисля, че интригата около така наречения му български роман е свързан с една негова връзка с българка, която е продължила няколко години. Но любопитното е, че този текст е изцяло посветен на България. Такива текстове се раждат от добри световни автори, се раждат веднъж на няколко години. Аз спомниш, си издадох преди няколко години Соло. Да, другите такива романи, за които се сещам, са Апостолов на Сабина Левичаров. Тургенев на Кануне, на Тургенев, за преди руско-турската война, да, за България. Да, само че това е 100, преди 100 и да. И говорим за последните 20 години. Да. Дръпвам границата, а тук времето наистина приключва за нашия разговор, защото след малко предстоят новините по телевизия Европа. Аз благодаря на Манол Пейков за участието му и четете, защото който чете повече, знае повече.